аз спортувам с The Voice и Decathlon. Локът Клапс по The Voice. Продължаваме разговор тук с представителите на Българската федерация по тайкондо. Ния Крилацка от спортен клуб Force също е тук. Здравей, Ния! Здравейте! Ти имаш червен колан вече, на 11 години си само, нали така? Да. Кога взе червения колан? Ами миналата година трябваше да го взема, за да отида на състезание международно. И така. А от колко време тренираш всъщност? Ами от 4 години. Тоест на колко? На 7 си била? На 7 почнах да тренирам. Кой те заведе в залата? Как реши? Ами всъщност брат ми тогава тренираше и аз от него почнах. Исках да почна, казах искам и почнах. Това трябва да направи човек, да каже искам и да започне. Няма какво да се чуди повече и да отлага нещата. А той продължава ли да тренира или се отказал вече? Не, той се отказа. Обаче ти продължаваш. Има ли други много момичета, които тренират такива бойни спортове, бойни изкуства? Еми, има. Аз лично не знам много момичета, които тренират, обаче има. Спорт. Има, да. А какви са ти следващите състезания, на които предстои да се явиш? Ами, предстои ми да отида на Австрия. После, ако направя нещо там, на европейско, световно след това и така. Кога в Австрия ще бъде състезанието? Краят на май. Краят на май има, няма един месец до тогава. Ти готова ли си за състезанието? Ами, готова съм, трябва още да се подготвям. Колко пъти седмично тренираш ти? Всеки ден. Всеки ден? Да. Как успяваш да ходиш на училище и да тренираш всеки ден? Ами, сутрин съм на училище и вечер ходим на тренировки. А домашните? Домашните преди да отидем на тренировки. А кога излизаш пред блока, примерно, с приятели? Ами аз живея в къщата в събота и неделя. Само събота и неделя през седмицата настава ли време за игри? На 11 години компютри, таблети и какво ли още не занимават? Не ме влечат много телефоните и компютрите. Предпочиташ да бъдеш в залата и да тренираш? Да. Ми супер, майка ти и баща ти как приемат? Радват ли се на това нещо? Да, те много се радват за мене. Не казват, че си изживявам добре детството и аз се радвам. А те спортисти ли са? Занимавали ли са се със спорт нещо? Не, баща ми като много малък е тренирал ски и футбол. То футбол, не, да ти кажа, всички момчета сме минали уж, че тренираме футбол, ама да. Много футболисти има в нашата държава. Добре, ами не знам какво ти, примерно, на 11 години казваш, че не те интересуват толкова телефоните, таблетите, игрите. Какво би така препоръчала на твоите връстници да правят? В смисъл, спорта на теб какво ти дава? Зареждате по някакъв начин? Амбицирате да имаш някакви постижения? Ми, дава ми култура. Дава ти култура? Да. Възпитавате? Възпитаваме. На специален, как да кажа, не режим, ами на някакъв, така вкарвате живота в ред, както се казва. Да, да, аз, той ми го вкарва в ред, да. Спорта? Да. Браво! Дай я микрофона нататък да разбереме. Владо, ти вече от много време тренираш. Каква ти е препоръката към примерно хората, които са слушали и да кажем, са решили, що пък да не опитам и аз тайкондо? Ей така, любителски само. Ами, мога да ги приветствам с добре дошли в залата. Няма нищо по-хубаво от спорта, какъвто и да е, дори и тайкондо. Въобще да не се замислят и да отиват в залата. Дори да е просто е така, както се казва, за тонус? Да, разбира се. А вие да успявате ли? Разбрахме, че ние само събота и неделя има време за игри и забавления. Вие, момчета на 23-18 години, дискотеки, нещо? Ами, не може без... Ами се подсмихваше. Да. Има моменти, в които можем да си позволим и това. И това, да. Но, тоест може главно да се съчетае и спорта и забавлението, нали? Не е задължително човек... Разбира се, да. Зависи от човека как успее да съчетае нещата. Но в определени моменти трябва доста сериозно отношение и тези неща остават малко на заден план.
Даниел, дръпни микрофона е към теб. Кажи ти някаква специална препоръка към... имаш ли към хората, които примерно решат сега да започнат да тренират тхеквондо? Да кажем, кое е първото нещо, което трябва да знаят, когато отиват в залата? Как трябва да са подготвени? Де да знам сега, вие казахте преди малко, че ако на килограми, нали, ако е повече килограм човек, отива в друга категория, ама все пак има сигурно някакви... Да кажем, че аз сега отивам в залата по тхеквондо. Какво е първото нещо, което трябва да знам, стъпвайки там? Няма какво. Трябва да сте подготвени и позитивно да сте настроени. И да слушам това, което ми се казва. Да. Добре, дай микрофона и на треньора, да го чуем и него пак. Да кажете вие, има сигурно някакви такива основни неща, които човек трябва да знае, когато започва да тренира? Когато започва да тренира човек, първо трябва да е да се чувства здравословно добре. Да е здрав. Това е на първо място. И да има огромно желание, нали, и да изпитва удоволствие от това, което му предстои да прави. Просто трябва да обича. Някакви специални така изисквания за хранене преди и след тренировка? Не, когато е на любителско ниво, няма някакви специални изисквания за хранене. Смисъл, трябва да се спазва някакъв хранителен режим, да не се яде безразборно каквото и да е. Да се спазва, нали, да се взимат храни, които са природосъобразни, по-полезни за организма, така че човек да се чувства добре. За да има тонус, дори любителски да тренира. А не каквото и да е. А колко време продължава горе-долу една тренировка за любители? Около час и половина-два. Час и половина-два? Да. За по-малките дечица до час. И как, примерно, едно 5-годишно дете издържа един час в залата, само тренирайки? Как успявате да му задържите вниманието? Вниманието се задържа, има много игри, елементите от тхеквондо, нали, се вкарват в определен тип игри, така че игровия принцип е основен в тренировките на най-малките тхеквондисти. Вече при по-големите нещата стават доста по-целенасочени и така си влизат в релси според подготовката, но при по-малките има доста игри, елементите от тхеквондо се вкарват в тях и така. А сега се сещам, че май пропуснах да ви попитам нещо. Дали да ви се е налагало на някой от вас извън залата да прилагате някакви умения и въобще позволявате ли си го това, или това, което си е в залата, си е за там, а живота извън залата си е съвсем друг? Аз ще да отговоря. Да. По принцип, придобитите умения е хубаво да си останат в залата или на мястото, където човек би трябвало да ги изяви, а това е на състезание. Неминуемо, нали, на всеки човек може да му се случи всякакъв тип случки, нали, в живота и няма как да не реагира, ако има такъв случай. Да, но при самозащита, примерно. Да. При самозащита, разбира се. Това винаги е добро оправдание. Но по принцип залата е място, където се прилагат, се използват тези умения, и по време на състезание там си има правила, по които се играе и така. Даниел и Владо, само да ми кажат, като тренират такива бойни изкуства, някакво допълнително самочувствие, някакъв респект така от страна на вашите приятели, момичета, въобще. Микрофона така леко се подава на следващия. Ами, според мен пак е относително и зависи от самия човек самочувствието и каква самооценка има за себе си. Дали той го проявява това нещо извън залата или не? Ами... Тоест, как хората ще възприемат си зависи от теб, а не от... Както каза треньорът, относително и кога, нали, могат да се проявяват тези умения и качества. Ти използвал ли си ги някога извън залата? Ами, мога да кажа, че не съм ги използвал. Не ти се е налагало? Не ми се е налагало, да. Успявам да предотвратявам такива моменти преди да се стигне до този момент. Ей, браво бе! Добре, след малко, вече почти стана 12, след малко трябва да изтеглим поредният
печеливш от нашата кампания Аз спортувам с The Voice и Decathlon. Вие ще ми помогнете за това. В Facebook имаме, ако може да ми подскажат тук колегите, над 250, може би станаха вече снимките, над 250 участника имаме. Ако искате и вие да се включите в нашата кампания, през сайта ни thevoice.bg задължително прочетете правилата за участие, особено ако сте под 18 години. Има едни специални изисквания, които не проистичат от нас. Хубаво да го знаете, да не си ядосвате. На сайта ни има една специална форма за участие. През нея прикачвате снимката си или селфи, или просто някой приятел да ви штракна в момент, в който спортувате, след което ние пък я качваме в специален албум в Facebook и оттам след малко ще изберем една снимка. Съответно, човека, който на нея ще получи ваучер на стойност 100 лева, осигурен от нашите приятели от Decathlon. Това ще се случи веднага след Taylor Swift.